Казвам добро утро на Деян Василев, финансов експерт, член на управителния съвет на Асоциацията на кредитните посредници в България. Добро утро. Добро утро, благодаря за поканата. Благодаря ви, че сте наш гост, господин Василев. Основна тема ще бъде жилищното кредитиране и пазарата на недвижими имоти в България. Какво се случва в момента? Интересни статистики, следим ги с интерес. Едно нормализиране в тон с температурата в студиото, охлаждане на имотния пазар. Статистиките от Агенцията по вписване показват около 17-18% намаляване на броя сделки имотни за първото полугодие на тази година спрямо миналата година или връщане на едни нива около 2019 година, което по моя преценка за имотния пазар е след еуфорията, влизането в еврозоната, очакванията на хората, така малко спекулативния интерес на инвеститори за очаквано покачване на цените на имотите. Този ефект е изконсумиран. Сега на пазара останаха, ако може да наречем, нормални купувачи, семейства, които искат да отидат в по-голям имот. Нормализиране на пазара, но все още не се наблюдава спадане на цените. Тоест, по-малко сделки, повече преценка, не купуване на юруш. На какво се дължи тенденцията, че обемът на нови жилищни кредити намалява при запазени лихвени проценти? Знаете ли, ако се гледа статистиката май месец, която имаме сега, спрямо април, има спад на ипотечните кредити като обеми с няколко процента. Но всъщност, ако гледаме кумулативно за първите 5 месеца на 26-та година, спрямо първите 5 месеца на миналата година, всъщност има увеличение с около 12% на обеми на новоотпуснати ипотечни кредити. Тоест има ръст и тук има една интересна тенденция. Забелязва се увеличаване на броя сделки имотни, които се финансират с ипотечен кредит. Заради повишените цени, повече домакинства теглят ипотечен кредит. На една статистика има около 74% от имотните сделки вече стават с ипотечен кредит. Миналата година тази статистика беше около 60%. Тоест, имаме може би като брой ипотечни кредити да е константа спрямо, няма точна статистика, но обемите на ипотечните кредити растат при рекордно ниски лихви. 2,43% е средната лихва по новоотпуснат ипотечен кредит, което е някакво дъно и ожесточена продължаваща конкуренция между водещите банки за пазарен дял и ниска цена на ресурса, привлечен от банките. Остават ли жилищата основно средство за инвестиране? Хубав въпрос. Честно казано, традиционно хората си държат парите в депозити. Около 56 милиарда евро имат само домакинствата. Тези депозити всъщност растат с двуцифрен ръст. И от другата страна на монетата, поне в България, хората купуват жилища като спестовно средство. Това остава нагласата на българина да държи част от спестяванията си, за да бие и инфлацията в имоти остава, но този спекулативен интерес, ли как да го нарека, който имахме покрай влизането в еврозоната, в момента има лек отлив на тези най-горещите инвеститори, прекупвачи, флипари и така нататък. Смятате ли, че какви са настроенията спрямо лихвените проценти? Възможно ли е те да се завърнат високите лихвени проценти при кредитирането на жилища или по-скоро очаквате да се запазят тези нива? Добър въпрос. Като говорим за лихвени проценти, вече сме в еврозоната. От една страна, бизнесите, фирмените кредити са пряко обвързани с Юрибор, който е пряко обвързан с лихвата на Европейската централна банка, която, знаем, повиши с 1/4 пункт поради завишената инфлация и се очаква още повишаване до края на годината, за да се предотврати шока, който горивата, войната с Иран предизвика. Обаче физическите лица, домакинствата в България са закотвени на индекса на цена на привлечения ресурс в българската банкова система. А този ресурс продължава да е на нулеви нива привлечен. Банковата система продължава да е свръхликвидна и парадоксалното е, че в България са рекордно ниски лихвите по ипотечни кредити. Например, по потребителски кредити има леко увеличаване, но за ипотечните кредити те продължават да движат и имотния пазар, да го стабилизират и продължават да са рекордно ниски.
точно защото цената на привлечения ресурс в България не реагира на Европейската централна банка и хората са склонни да държат все повече спестявания на нулева доходност в банковата система. Как стои въпросът с недвижимите имоти в чужбина? Първо, банките как разглеждат такъв тип финансиране за имот за покупка в чужбина и какъв е интересът пък на българските граждани да купуват имоти в чужбина в момента? Много хубав въпрос. Фразата гръцкото Черноморие някак си ми се набива тези дни, докато пътуваме из Северна Гърция около Офриниос провалта. Има рекордно много строителство последните няколко години и по пак статистики, които прочетох, Северна Гърция е предпочитана дестинация не толкова инвестиционно, а като дестинация за ваканционни имоти. Това, което е много интересно е, че българските банки са много склонни да отпускат кредит за покупка на имот в чужбина, ако бъде заложен имот в България. И българските купувачи на имоти в чужбина могат да теглят кредитна лихва 2,13%, която е много по-изгодна, отколкото ако теглят кредит от банка в Гърция или в Испания или в Германия. Така че като цяло се наблюдава едно така купуване на имоти в чужбина от страна на българи с кредити обезпечени от имоти в България, отпуснати от български банки. Банките, например, ако си купуваме имот в Гърция, то е пак целеви кредит, залагаме имот в България и те искат да бъде предоставен нотариален акт от покупката в Гърция след известно време, до 6 месеца, например, за да се запази ниската лихва. Колко по-ниски са цените на ваканционните имоти в Гърция и защо българските граждани се насочват за ваканционен имот точно там? Заради близостта географската на Гърция, възможността за 4-5 часа да си също така на гръцкото Черноморие, Беломорие, разбира се. Знаете ли, цената на имотите трябва да се гледа комплексно, защото в Гърция, пък и в съседните държави има други данъчни режими, по-високи имотни данъци, други регулации. И този тип имоти, които българите купуват, не са толкова за пасивно инвестиране. Знаем, в България все още са рекордно ниски данъчните оценки на имотите, имотните данъци, което води до много ниска цена на това да имаш имот без да плащаш почти никакви годишни данъци. Ако си купиш имот в Гърция, в Испания, цената може да е ефтина, обаче годишните ти разходи, данъци, битови и така нататък, всъщност може да се окажат доста по-високи и да изискват много по-умело управление на този имот. Как стои въпросът с покупка на недвижими имоти извън страни от Европейския съюз? Най-вече как се случва финансирането, когато говорим за кредити, разбира се. Да кажем, знаем, че имаше тенденция за покупка на имоти в Дубай. Това е една от най-известните дестинации извън Европейския съюз, като че ли за инвестиция. Какви са, има ли особености там? Дубай, който за съжаление имаше спекулативен бум, сега след войната е в така свободно падане. Знаете ли, по същия начин, както споделих за финансиране на имоти в Гърция или в еврозоната, по същия начин банките финансират и покупка на имот в всякакви дестинации в света. Защо? Защото те гледат обезпечението в България. Надзорните органи гледат с какво е обезпечен този кредит, ами с имот в еди кой си квартал в София, в Пловдив. Тоест, какъв имот се купува в коя друга държава няма значение, за да получиш ефтин ипотечен кредит от България. Какви са алтернативите за инвестиране, освен в жилища? Ами много хубав въпрос. Този въпрос вечно се повтаря. Виждаме го и преди малко обзора, който пуснахте за финансовите пазари. Облигации, държавни ценни книжа, инвестиции в акции, в взаимни фондове. И да ви споделя моето мнение, че все по-популярни ще стават тези инструменти, тъй като много от хората, които така си накупуваха по няколко имота и виждат, че управляването им, даване под наем или прекупуване е много времеемък процес, ще насочват разбираемо част от тяхните спестявания в финансови активи, които споменах. Ще стартира ли тази схема за продажба на държавни ценни книжа на физически лица? Много очаквана програма. В съседна Румъния работи от няколко години.
тази схема ще позволи... Думата схема в България е малко заредена негативно, затова наричам... В добрия смисъл на думата. Програма, чисто финансово. Програма физически лица да могат да купуват директно държавни ценни книжа. Гласуване закона. Има 15 месеца срок даден, за да може финансовото министерство да разработи платформа, в която домакинствата директно да си купуват държавни ценни книжа през финансовото министерство, не без посредник, с нулеви такси. А същевременно през 27 година се очаква да стартира август, 27 септември. Трябва да бъдат алокирани, предвидени, когато държавата издава дълг, тогава да бъдат заделени и за домакинствата, да речем, ако се издава дълг 1 милиард евро, 300 милиона евро да се предвидят за домакинствата. Според мен, ако човек от банков депозит срочен, ако блокираш, печелиш 1% лихва максимално, закупувайки държавни ценни книжа, 2,5 до 3,5% ще могат домакинствата да имат доходност. Което, замислете се, ако от тези 56 милиарда евро, които са на банкови влогове, дори 10 милиарда, 5 милиарда се вложат в държавни ценни книжа от домакинствата, това е една допълнителна доходност от 200 милиона евро за домакинствата, освободена от данък печалба, данък общ доход, така че очаквам, че ще има интерес и ще се повиши финансовата грамотност на българските домакинства. 7 месеца минаха горе-долу, откакто България е в еврозоната. Може ли да направим една равносметка как еврозоната се отрази изцяло на кредитния пазар у нас? Знаете ли, това, което се получи, че специално за ипотечното кредитиране, ако гледаме на него като стожер на еврозоната, се отрази благоприятно, без да имаме негатива на по-високи лихви, както има в държавите в основната еврозона, където са базирани. Нека така да го кажем, ако съм спестител в германска банка, аз няма да получавам 0% върху моите спестявания. Аз ще получавам, да речем, 50% от текущата основна лихва на ЕЦБ, поне 1-2% от спестовната ми сметка. Ще мога бързо да си купувам по-високо доходни книжа и ДЦК, например. И цената на ресурса на банките в Германия е по-висока от тези в България. Така че ние, българите, в момента имаме двойна благословие, валутна стабилност, участие в по-голям пазар, същевременно рекордно ниски ипотечни лихви. Да приключим с въпросът за жилищното кредитиране. Чисто по райони, може ли да направим една равносметка къде е най-силен интересът в българският пазар и има ли всъщност чуждестранни инвеститори в българският имотен пазар? Взимат ли те пари от български банки или по-скоро как стоят въпросите там? Честно казано, не съм експерт точно по имотите, но това, като не съм брокер на недвижими имоти, но това, което мога да коментирам, наблюденията ни чрез кредитните консултации, е, че клиентите стават все по-взискателни и по-заможните домакинства искат имоти от по-висок енергиен клас, с по-добра инфраструктура. Нещо, което следващите години много ще влияе. И така, развиването на различни комплекси, ако до сега ставаше така по-хаотично, според мен самия пазар ще регулира към по-хубави комплекси, към по-добра инфраструктура и хората ще го изискват. Това е от едната страна. Това, което виждаме, е, че естествено миграцията вътрешната към по-големите градове продължава. Хората, пък, които са по-млади, започват първа работа тепърва или търсят под наем, или купуват пък по-евтини жилища, така че се очертават и зони, ако щете и панелните жилища, продължава да има интерес, но диференциацията в цените на имотите първо ще продължава, като по-скъпите, по-престижни квартали, по-хубава инфраструктура, техните цени ще са по-стабилни, а там, където е имало компромис с строителство, с квартал, ако щете, там пък цените ще се потискат. Много благодаря за този разговор. Благодаря за поканата. Деян Василев, финансов експерт и член на управителния съвет на Асоциацията на кредитните посредници в България.